Здравейте, уважаеми зрители на канал 3. Каня ви на коктейл. Независимо къде се намирате в този момент, важно е едно. Настроението ви да бъде на 6. В следващите минути ще ви потопим в най-хубавите и интересни моменти от филмовия фестивал в Кан. Но освен това ще видим кои са най-актуалните събития от българската сцена. Блясък. Апкеса и хе. Мера нам Наталия хе. Селфи. Винилова плоча. Нека да се обичаме, просто да има повече обич. Музика. Ръгаш флашката, пееш 40 минути и хукваш. Свобода. Щом шефа каже ея, всичко е наред. Пенкилър. На сцената съм от много дълго време, но това само аз и приятелите ми го знаят. Ловци на автографи. Филмовия фестивал в Кан носи много емоции, затова в следващите минути вижте още от най-интересните неща, които засне камерата на Канал 3. Очарованието на филмовия фестивал в Кан идва и от блясъка на червения килим. Топ модели, актьори, продуценти, режисьори, музиканти изкачват стълбите на славата, обградени от вниманието на насочените към тях камери и фотоапарати. В последните години на мода се появиха и селфитата. Така известни и безизвестни се вманиачиха да се снимат навсякъде. Червения килим в Кан се оказа една от най-жадуваните дестинации за селфита. И така, който стъпи на червения килим, започва да се самоснима. Именно за това президента на фестивала Тиери Фремо направи неофициална забрана за селфитата на червения килим с думите: вие никога няма да изглеждате толкова зле, колкото на едно селфи. Ние не искаме да се забранят изцяло, но и не искаме те да забравят червения килим. Сякаш тези думи бяха разшифровани точно в обратна посока и всеки, който стъпеше на червения килим, започваше да се самоснима. Всъщност, селфитата датират от 1839 година. Първата документирана селфи снимка е направена от химика и металург Робърт Корнелиус. Тя се счита за най-ранния запазен американски портрет. С напредване на технологиите и пристрастеността към социалните мрежи, днес много хора направо са се вманиачили да се самоснимат. Тинейджери си правят рисковани селфита, а някои звезди като Ким Кардашен публикуват цели книги с селфита. Идеята за неофициалната забрана за селфитата на червения килим не е да ограничи хората в някаква посока, а защото самоснимането се превърна в сериозна пречка за нормалното протичане на всяка една филмова премиера. И вместо хората да проявят разбиране и да приключат с увековечаването от присъствието им на червения килим с една или две снимки, те се самозабравиха и си направиха цели фотосесии. Дори за охранителите на всяка една премиера се оказа истинско предизвикателство за борба с селфиманията. Така че селфиманията е навсякъде. Внимание, пазете се, хора! Здравей, Наталия, много се радвам да се срещнем. Как се чувстваш тук в Кан? Чувствам се страхотно тук на филмовия фестивал в Кан. Малко съм изморена, защото имах много ангажименти тук, но истината е, че е страхотно да идваш. Вече пета година идвам в Кан и винаги е прекрасно. Винаги ли имаш пряк ангажимент към различни събития тук? Да, всеки ден трябва да присъствам на различни мероприятия. Вечерта винаги има някое голямо благотворително събитие. Доста е изтощително да си навсякъде, но пък от друга страна е много приятно. Срещаш се с много различни хора, актьори, продуценти, режисьори, както и много приятели. Обичаш ли да ходиш по червения килим? Видях те на една снимка, на която изглеждаш наистина страхотно. Thank you so much. Yes, I
Много ти благодаря. Всяка вечер съм канена на червения килим. За да се подготвиш и да отидеш, ти трябват поне 3 часа подготовка, прическа, грим и други неща. Everywhere is a big traffic, so to get to the red carpet. So, Ходих на премиерата на Сикарио, където основната звезда на вечерта беше Бенисио Дел Торо. На червения килим имаше и още много звезди, като Кейт Бланшет, Ирина Шейк, Адриана Лима и още много приятни хора. Аз бях облечена с рокля на Сара Хай Фешън, дубайски дизайнер, аз съм лице на марката, така че на всяка премиера, на която присъствам, те винаги се грижат да изглеждам прекрасно. Носих и бижута на Сваровски, които много тежаха, но бяха и много красиви. И мога да ви кажа, че получих доста комплименти за цялостната ми визия. Какво е за теб да работиш като модел, да си част от модата? Това се занимавам от много години. Започнах едва когато бях на 14, мога да кажа, че все още обичам модата и затова съм модел. Освен това работя и за Fashion TV, организирам и много модни събития и освен, че съм модел, често играя в филми и сериали. Всичко това е свързано с модата и лайфстайла като цяло. Мога да ви кажа, че аз самата обичам модата. Толкова години наред ти винаги си на върха. Как успяваш да се задържиш там? Да, винаги трябва да се стремиш към върха, но и да се развиваш. Мога да ви кажа, че това е много работа и винаги се стремя да се развивам. Ходя на актьорски класове, ходя всеки ден на тренировки с личен инструктор. Внимавам какво ям, следя всички модни тенденции и чета много. Следя кои са последните модни тенденции, винаги трябва да си в крак с събитията от деня. Явно не е много лесно. Да, изглежда лесно и лъскаво дори, но в края на деня се оказва, че имаш още много домашна работа, която ти предстои да свършиш. Освен всичко, работиш и като актриса. Харесваш ли тази работа? Харесвам тази професия, защото е много интересна и трябва да се превъплатиш в различни герои. Първо трябва да откриеш себе си, за да можеш да влезеш в различни образи. Последният ми проект, в който участвах, беше много интересен. Един боливудски филм, даже записах и песен към филма, която стана много популярна. И дълго беше номер едно в много музикални класации по света в Индия и Дубай. За един месец песента събра повече от 3 милиона гледания в YouTube. Ти да не се изявяваш и като певица. Не, аз играх ролята на певица и трябваше да науча хинди много добре. Работих върху произношение, върху всичко. Един месец ходих на уроци по хинди, защото след като стана готов, трябваше да представяме филма и песента. Можеш ли да ни кажеш тогава нещо на индийски? Апке сей хе, меранам Наталия хе. Справя се чудесно. А какво обичаш да правиш, когато имаш малко свободно време? Да, определено е трудно да намеря малко свободно време, но когато човек има своята страст, за нея винаги остава време. Най-голямата ми страст е изкуството. Всяка една свободна минута, която имам, винаги я запълвам с рисуване. Моята майка е художник. Аз започнах да се занимавам с изкуство още от съвсем малка. Никога не забравям изкуството. Мисля другата година да организирам изложба и мога да кажа, че напълно съм обсебена от тази идея. Когато не съм на работа или на път за вкъщи, гледам винаги да рисувам.
Моят стил е неповторим. Използвам различни неща. Рисувам дори с шпреове, правя всякакви миксове. Много обичам различните цветове. Понякога разпръсквам боите, правя всякакви неща. Моята следваща стъпка е да направя изложба. Това наистина е страхотно, трябва да го направиш. Кое за теб е по-трудно, да бъдеш модел или актриса? Много е различно. Мисля, че работата на актьора е много по-трудна, защото да се подготвиш за дадена роля отнема много време и здрава работа. Работата в киното е много уморителна. Понякога снимките продължават повече от 15 часа. Понякога една, само една сцена от филма се снима по няколко дни. Имаш ли приятели, актьори, които да ти дават съвети и да ти помагат? Да, имам много приятели, които ми помагат и съветват. Когато ходя в Лос-Анджелес, взимам и още уроци. Имам късмета и да контактувам с много добри актьори, които се държат с мен много приятелски и винаги ми дават съвети. Това е прекрасно. Кои са най-важните неща за теб в живота? Най-важното нещо в живота е да бъдеш честен сам със себе си. И семейството ми е много важно, приятелите ми, които ми помагат и ми пречат да ставам завистлива. That I'm not jealous. Разхождайки се по емблематичния булевард Круазет, няма как да забравим и събитията в България. Вижте ги! Скрита под завивките, не мога да заспя. Как се чувстваш? Много развълнувана, все по... така, започвам да се успокоявам. Всички журналисти, които минаха, за да си поговорим преди началото, ме свариха в едно такова състояние, в което не се бях чувствала, може би, никога преди. Такава една смесица от емоции, едновременно изключително щастлива, благодарна, нервна, притеснена. Такава, наистина, сблъсък на много такива разностранни емоции. Сега вече съм така малко по-успокоена и много щастлива. Защото всъщност вече първият ми дебютен албум официално е факт. Според теб на какво дължиш този голям успех? Рядко се създава дори в световен мащаб албум с толкова много хитове. А пък и дебютен вече става прекален. Вау, аз не знам дали това е много голям успех. Някакси не мога да дам оценка сама за това, което вършим. Но със сигурност съм много благодарна на целия екип, който ми помага. Защото всички в Монте работят адски, усърдно, постоянно, почти денонощ, наистина, особено последния месец, докато готвихме промоцията, за да може всичко да се случва така, както си го представям. И наистина съм много благодарна, защото така и се случва. Албумът има и много дуети, също така и една тройка с още две момичета. Коя колаборация така ти е най-на сърце и всичките проекти са коренно различни? Много ми е трудно да избера една, единствена. Наистина има много хора, с които работихме по албума, аз така обичам. Обичам хора, обичам човешка енергия, емоция, която да споделям, с която така да творчески да можем да разменем и да случваме нещата така, както ни се иска. И затова всъщност в албума има толкова много фичеринги.
Има немалко самостоятелни парчета, там обаче, да кажем, съм работила с Живко Петров по Фантазия, тя е солово парче, чисто вокално, но пък там гост музикант е той, Стром Боби за Пети елемент. И да, ти споменат тройката, много ми е любима, поради проста причина, че така малко женска сила се усеща. И да, са много талантливи, много сме различни и едновременно с това много еднакви в вкуса си за музика. И решим просто това различие и еднаквост да ги обединим. Защо избра Инкогнито за заглавна песен? Ами, за тези, които бяха част от концерта, ми се струва, че е ясно. Много от парчетата разказват мои истории, лични, преживяни. Продуцента каза е, значи всичко е точно. Да, щом шефа каже е, всичко е наред. Да, затова е инкогнито, защото това са едни такива истории, които са стояли далеч от всичко и всички, били са инкогнито и сега допускам всички хора, които искат да слушат музиката ми в моя вътрешен свят. А какво мечтаеш? Награди, взимаш, много печелиш, всичко не знам. Ох, аз си мечтая за много малки неща. Мечтая си да съм здрава, семейството ми да е добре и всичко да бъде наред с нас. Да съм вдъхновена, за да мога да продължавам да правя това, което искам. И да, май всъщност е това. Тези малките, простичките неща. Нищо повече. От там нататък всичко друго ще си се постара да си го случа сама. Струва ми се като един миг. Толкова бързо, на толкова бързи обороти всичко се случваше. Едновременно с това обаче толкова много събития, толкова наистина ежедневие имах през тези 4 години, че като се замислям и то мина и това, случи се и това, случи се и онова. И всъщност ми се струват много далеч във времето. И една такава особена, не знам, призма, особено пречупване на усещането за време. Стана до края с феновете, снима се с всички, раздава автографи. Важно ли е да го правиш за теб лично? Ами на мен ми е важно. На мен ми е много голям кеф, защото това са хората, които идват, които споделят това, което аз искам да им покажем, това, което искам да те да чуят. И ако тя ги няма, и мен няма да ме има. И ми е много приятна всяка среща, затова оставам всеки път до края, опитвам се да обърна внимание на абсолютно всички, така както те са обърнали внимание на абсолютно всяка една песен, която аз им предложих тази вечер. Имаш ли си любима песен? Важна ли е тази, която всъщност беше началото на твоят албум? Любима песен? Ох, много ми е трудно. Не мога да отговарям на такива неща. Не мога да ги степенувам по никакъв начин. Със сигурност... Когато ти е омръзнала да пееш по участие, например. Това е интересен въпрос. Тази, която всъщност най-много пее по участие, е Опасно близки. И обаче някакси нямам шанс да ми омръзне, защото хората толкова много вече знаят, че те пеят много често вместо мен. И въобще не ми се отдава възможност да ми омръзне. А иначе специално за Приливи и отливи, тъй като това беше парчето, с което открих, със сигурност ми е една от много специалните песни. Това е първата песен, която чух. Графа ми я предложи, тя е по негова музика и текст. И ме беше страх да я запиша. Беше ме страх да не я щупя, да не я разваля. Да не я накарам да звучи по-лошо от това, което е написано. В никакъв случай не съм човек без вяра в това, че мога да покажа най-доброто от една песен, но за тази песен ме хвана страх и със сигурност ми е много специално. Се чувстваш най-добре на сцената, в къщи, къде? О, навсякъде. Аз съм се супер навсякъде. Емоцията на сцената какво за теб? О, ами храна е. Храна е, защото много често се изтощаваме адски много. И това, което ти дава сцената, това, което дават хората, които слушат музиката ти, е заряд. И то е такъв много мощен.
такъв, който ето сега имам чувство, че не знам, мога да те вдигна сега и да те прехвърля, не знам, някъде много далеч. И със сигурност това, което ти дава е храна. Аз така го наричам. Огъняци търся място, разбирам, пак съм неразбрано, станал ясно. Ясно ми е вътре, чакаме, че уж пораснал. Преди да взема да угасна, да се напасна. Hey, John, we know we, homie, that's me. Маля да на guest price, не дей без книж. Няма смисъл, писал съм такива с много мисъл. И накрая виждам само, харил съм си листа. Много съм доволен, защото това не е само мой проект, а на много хора, които са замесени в играта, както се казва. На екипа, който седи зад камера и зад сцената. Това са много композитори, аранжори, текстописти, екипа на Монтай. Но се радвам, че стигнахме до този финален етап, защото е рядко за в България в днешно време да се издават албуми. И то такива, смеят нескромно да прозвучи, качествени продукти, защото албума наистина е силен и е пълен с хитове и бъдещи хитове, живот и здраве. Радвам се, че толкова много хора си купиха билети за концерта на Михаела и това, че оцениха продукцията. Благодаря на музикантите, които свириха, това са страхотни музиканти. Краси Тодоров, Васил Бутев и Васил Крумов. Без тях нямаше да бъде същия лайф. И на всички гости въобще е супер. Трудно ли успяхте все пак? Това е една голяма стъпка за българската музикална сцена, да се направи нещо на такова високо ниво. Ами трудно е, разбира се, но в крайна сметка ние сме заредени с ентусиазъм и работиме, знаеш, здраво. Не се отказваме лесно и резултатите са на лице. И пожелавам много голям успех на Инкогнито. Искаме да връчим един специален подарък на Михаела. Едно единствено копие от албумът Инкогнито. Специално копия на винил. Със сигурност трябва да си купи грамофон. Това вече е сигурно. Сцената съм от много дълго време, но това само аз и приятелите ми го знаят. Не съм от най-популярните лица. Но съм... изпълнен съм с много енергия, много идеи. Просто... това е много яко, което стане днеска, да кажем на зрителите. Това, което се случва, абсолютно импровизация. Просто ние снимахме едно видео мое днес тук. И екипа на Канал 3 се намеси за някаква тяхна работа. И сега сме тук. Разкажи ни малко повече за твоя стил, за това, че работиш повече в извън границите на България. Да, значи, моят стил няма нищо конкретно там. Аз съм просто фен на музиката и обичам да правя музика. Това е. За мен има добра музика и така, каквато не става. Тъй, че като стил, така, ако трябва да категоризирам нещата, повече се занимавам с хип-хоп, по-груви неща. Хип-хоп, продуцирам така някой сол звучене, поп музика, R&B. Искаш да те питам, знаеш ли си? Ясно е, че части си с нас или нещастна си. Какво бе, йоу, дем? По улиците хардкор. Говоря не за Витушка, а за Агния и двор. Хора с белези, решетки, мелези са селяни. Игри на кой е по-голям, на крадо села ви. Парчето, което си имах днес, така малко с теженка ще влезне. С много slow motion кадри, много филмов outlook. Като цяло мене това ми е идеологията за снимане, като цяло за моя стил на снимане на видеа. Да, така по-синематик. И съм много доволен как станаха нещата. Съпортват ме приятели, който има време да дойде. Така, това е малко ми липса, нали, малко по-сериозна организация, сериозен екип, защото знам, че ако мога да имам такива неща под, нали, под своя манипулация, нещата ще станат много, много яко. Ама каквото има, това ще работим сега. На английски пееш? Не. Но български. Някакво си излагам. Ако можех на английски, сигурно щях на английски. Доста е по-технично можеш да действаш. И с по-малко думи мога да кажеш повече неща. По-интересно, не съм дорасвал на това ниво за дълз.
работиш и живееш предимно в Мюнхен. Там за какво, за кого твориш? Значи живея там, работя, отидох с идея. Значи идеята ми от самото начало беше просто да направя пари, да си купа неща за студио и да си го отворя и да почна да работя. През това време отделях повече внимание за себе си, така малко ученически живот. Но имах повече време за себе си, да се затрупам с информация, каквото ми трябва, защото понеже нещата са много комплексни. Аз правя всичко от А до Я, продюсинг, миксинг, мастер, видео, цветове, After Effects и нататък. И просто изисква време, изисква усилия, изисква много информация и там. Това беше идеята ми. От 6 години мисията е изпълнена вече. Успях да купа всичко необходимо, стана готино студио. И се връщам. Октомври месец поемам насам. Имам много яки сътрудници, с които ще работим. Може би не е момента да им казвам името, но са доста сериозно име на българската сцена, която в момента набира много голяма популярност. Много сериозен рейтинг, хората много ги харесват. И аз съм изключително щастлив, че те са мои приятели от много дълго време и имам възможност около тях. Супер, ти искаш да твориш и работиш в България, не искаш да се преместиш там, в Германия? От самото начало. Се струва. Трупаш малко пари и се връщаш. Ами да, проблема е, че в тая ниша всичко струва много пари, като техника, пресори, еквалайзери, микрофони, е нещо страшно. За видеото също трябва. И просто там е полето за изява в това отношение. Само там може да се изкарат по-добри пари и така. Как се казва песента, която не склипира? Ефекта пинг-понг. Какъв е ефекта пинг-понг? Голяма мелница. Голяма мелница, много динамичен сюжет, динамичен клип. Ще стане. Утре ще снимаме с дронове, саморедио, драгове, коли, дрифтове, едно друго. Action movie! Много емоции и добро настроение. Това е нашият коктейл. Ето и още съставки, които предстои да усетите. Винилова плоча. Нека да се обичаме, просто да има повече обич. Музика. Ръгаш флашката, пееш 40 минути и хукваш. Ловци на автографи. Тази вечер организирате едно събитие, за да помогнете на Краси. Откъде се роди цялата инициатива? Тя беше спонтанна. Всъщност всички познаваме и обичаме Краси. Той тренира толкова много хора и е помогнал на толкова много хора, че първи момент не повярвахме, че стана от това нещастие. В момента, в който стана и разбрахме, че са необходими средства, пари за неговото лечение, моментално реагирахме и успяхме за 2-3 дена да организираме въпросното събитие, на което се надявам, че събереме пари за неговото възстановяване. Хората, които също искат да се включат, какво трябва да направят? Хората, които трябва да се включат, те са публикувани сметки на Краси. Върви общо взето голяма кампания. Сайтовете, спортни вестници, вашата телевизия и така нататък, други телевизии го отразяват, така че просто трябва да предадат пари по неговата сметка. Преди хората, които не успяха да дойдат тази вечер. Аз надявам, че аз съм много хора, по някакъв начин да го подкрепят. Ти лично защо го правиш? Цялото това нещо тази вечер? Аз го правя първо, защото обичам да помагам на хората. Ти знаеш, правили сме и друга благотворителни партита. Освен това, аз тренирам на Славия, може би от 10 години. Тренирал съм с Краси бокс. И има и личен момент, има и човешки момент. Какъв е Краси за теб? Краси за мен е и ще остане такъв страхотен техничар в бокса, много прекрасно обяснява и всъщност винаги е бил в топ форма. Аз човек в такава топ форма не съм виждал. Затова всички сме толкова шокирани от това, което се случи с него. Има ли шанс да се възстанови напълно? Доколкото чувам от дъщеря му, има шанс, бил е по-добре вече. Възстановява се сега. Аз предполагам, че няма да мога да бъда на нивото, което беше. Въпросът е просто да излежа добре и да се успее да се радва на живота. Дано да съберете пари и да се включат още много хора. Да, дано, защото всъщност ти видиш, това е един проблем, който не е само Краси, то е общ проблем за всички спортисти. Един значително по
дълбок проблем. И всъщност по някакъв начин най-вероятно държава ли, аз не знам, но трябва да се намери някакво решение по принцип за спортистите и за тези спортисти, които в момента радват България, какво ще се случи, да кажем, след 20-30 години. Това също е един голям проблем, просто дано да се вземе някакво решение за спорта. Това, което ни казаха докторите, което е хубаво да направим за него, е само това не разбрах дали са инжекции или хапчета, които ще са 3 месеца, е минимум срок. Те само струват 7000 лева. Само те, без рехабилитации, без нищо друго. Срокът по принцип, който е желателно да бъдат приемани, е 6 месеца. Шанса да се възстанови напълно какъв? Ами напълно, никой не може да каже. Има в момента, има леко подобрение. Почваме да си движи крака. За ръката още много е рано. Предполагам, че би трябвало до половин година да я раздвижим. Борбен човек, надявам се, че силата на спортния му дух ще помага. Да, и аз това се надявам много. От сега иска вече да почва. Не му се седи вече легнал постоянно, но няма как. И като дъщеря, как преживя всичко, подкрепяш ли го сега? Как се случват нещата? Е, разбира се, че го подкрепям. Не ми беше лесно. Аз научих и веднага си изстрелях в болницата, че трябваше да се подписват някакви документи. Не ми е лесно, но сега каквото мога, помагам. Това ми е целта. Това е най-важното, да можем да помогнем. Да кажем на всички хора, които искат да се включат и ако искат да помогнат, той е любимец на цяла България все пак. Какво да направят? Ами, значи, сложила съм дарителска кутия в зала Славия Спорт. Също така съм отворила банкова сметка. Тя е на мое име, защото той няма да може да разполага по никакъв начин с средствата, с които няма да може сам да ходи да тегли и да прави каквото идея. Затова аз поех инициативата. Всичко, което трябва, всичко, което е събрано, ще бъде предназначено за цялото му лечение. Подкрепа от приятели, други спортисти, дори той с много музиканти също така работи. Звъняха ли ти, чухте ли да, се? Да. Много хора ми звъняха, много хора го подкрепят, за щастие. Много известни хора, наистина е така. Всеки се опитва да помогне с каквото може. Ето днеска е дошла и Лора, и Бобо. Ще направим всичко възможно. Да кажем, колко средства трябват още? Още доста. Поне аз се надявам да съберем поне за лекарствата, които наистина са необходими. Значи ако това е горе-долу 6 месеца, ще е горе-долу 14 000 само за медикаменти, които трябва да приема. Отделно и рехабилитациите. Знаете, че всяка рехабилитация се заплаща по отделно логопед, рехабилитации. Не мога да кажа конкретна сума. Това е. Подкрепата на всички тези хора, ето Лора Караджова, Бобо, какво е за теб в този момент? Ами аз хем се радвам, хем ми е напрегнато, защото знам, че утре го изписват и в момента ми е много напрегнато. Не разбрали, че всичко свърши. Не ме търси. Няма да ме намериш къщи. Не. Що свободен? Чувства се така. Да, свободен като състояние на духа, да. Аз вярвам, че всеки в крайна сметка търси, нали, да бъде свободен. Нали, това е от основните мотиви за
за пълноценен и успешен живот, но да, може би в тази дума свободен ще преоткривам в годините все повече и повече, като едно обикновено човешко същество, но на този етап така го чувствам и го чувствам в пълнота и както трябва. Нова страница в живота ти започва. Ще ти липсват ли старите неща? Благодарен съм за всичко, което е станало този етап. То си е стъпало след стъпало. Има надграждане, което не е важното. Нали, като видим, аз като наблюдавам, нали, вършайки се няколко години назад, виждайки, че нали, естествено има нагоре-надолу, но кривата предимно върви нагоре, което ме радва и ме кара да не съжалявам за всичко това, което се е случило до този момент. Моизейки сме в супер отношения, чакам го да дойде. Трябва да е малко по-късно. Просто всеки продължава по своят път. Да, ми това е, никой не може да предвиди човешките взаимоотношения. В крайна сметка, те се припокриват в един момент, разделят се. Никой на никого не е длъжен, деца вика. Просто имаме обмен на информация и на опит и така нататък. И после всеки си поема, където си поема. Какъв стил ще те виждаме сега? Какъв ще е твоя? Ми, слушайки парчета, изобщо има реге, има алтернатив рок вътре, има инди поп, малко по така се вдъхновявам от артисти по-скандинавските там на север нагоре, те там са много така, има акустичния елемент присъства със сигурност. Има пънк също така, обзето е смесец от различни стилове, но в основата си композирам и творя в началото с китара, което винаги ще носи акустичния звук, нали? Ще се разделя по някакъв начин от електронното, стандартното клубно звучение, поне това се стремя. Вярвам, че има начин живите участия да не бъдат просто, както аз им викам, флашка партита. Ръгаш флашката, пееш 40 минути и хукваш. Ами да има жива музика, да има, да има интерактивност с хората, да има, да бъдат въвлечени в цялото нещо. Не разбрали, че всичко свърши. Не ме търси. Няма да ме намериш къщи. Не. Имаш ли планове, така, с група да издадеш цял албум или самостоятелно? Да, работя в момента по албум, като цяло самостоятелно. Работя с, както казах, с близки мои приятели музиканти, които идват, записват неща, които помагат, нали, с аранжимента за някои от работите. Като цяло имам 6 завършени авторски парчета до този момент. 2 снимахме в Гърция, се върнахме с снимки преди месец. Едно сега го представяме, другото ще го представим евентуално, ще го представя края на август. И докато излиза второто, аз вече имам третото и четвъртото готово, ще ги снимам тях и реално ще съм 1-2 хора напред, за да мога да съм в крачка с времето, че иначе никога не сме на време. Бог ни е дал 24 часа, пък се ни стигат, което значи, че проблемът е в нас, т.е. трябва малко по-организирано, стегнато. Да, и не става само с оправдание и само си искам дай ми, нали? Трябва бачкане, иначе не става. Да. Защо Гърция? Защото самата локация съответстваше много на сюжетната линия, която коментирахме и измислихме с режисьора на видеото Томислав Михайлов. И хората там са прекрасни, имахме едно страхотно време в рамките на тези 4 дни. Това е райско кътче, като го видиш на снимка, ако си там, няма да питаш защо. Просто там аз не съжалявам, че там се проведоха снимките. Разбрали, че всичко свърши, не ме търси, няма да ме намериш къщи, не. От много музика Време за любов остава ли? Разбира се, където е там Дори седи, тя помага. Подкрепя, разбира се, тя първо ме подкрепила всичките мои начинания, защото всички знаем, че творците много често се съмняват до себе си. Ако няма човек до тебе, който да ти е отпор, ти кажа, давай бе, напрей го бе, да те вика, нали, няма как да стане. И от тази гледна точка съм благодарен много. Опитвайки се да запазя баланса, прочитах, че ще ме прочетеш. Казали, подарих ти даже някакво шанса, за капак ти пак отказваш да разбереш. Лесно ли го подкрепи за тази му инициатива? Разбира се, аз от момента, в който можех да го нарека приятел, като приятел съм длъжна да го подкрепя във всяко едно негово начинание.
длъжна, всъщност не в този оптимален вид длъжна, а абсолютно искрена съм във всяко едно отношение и съм длъжна да го подкрепя дори в грешките му. Според мен това е едно ново добро начало, но няма да е грешка, надявам. Аз смятам, че той е изключително смел и освен, че е талантлив, разбира се, талантливи хора има много. Но тези, които дръзват да подходят и да поемат този риск на едно ново начало, абсолютно сам, без да усещаш стабилна подкрепа зад гърба си и то на тези години, мисля, че особено в днешно време в България това е проява на изключителна смелост, за което аз се гордея с него. А той танцува ли още или вече се тотално забрави за танците? Не мога да кажа, че е забравил. В момента, тъй като това, което е подхванал, е така доста мащабно. По-скоро танцува в банята, примерно. Или докато си почива вкъщи. Но това е нещо, което е заложено в твореца у него, така че смятам, че и за това ще дойде времето отново. А в теб, като е заложено постоянно да танцуваш, така като ходите някъде да релаксирате, да купонясвате, танцувате ли така или вече от професионална гледна точка ти е до тук, ти е дошла от танца? Танцуваме за удоволствие, си танцуваме постоянно. Освен, че танцуваме и пеем, аз се уча да свиря напоследък. Гамата в до мажор вече я свира много убедително, благодарение на него, така че... Значи скоро от тебе да очакваме нова песен. Да. Знае ли се? В професионален план с танците, как се развиват при теб нещата? Какво правиш в момента? Ами, в това отношение смятам, че ние сме двама млади творци, които се подкрепят в тези трудни начинания, тъй като, за съжаление, даже неприятно ми е да го кажа, но мисля, че с творчество в България трудно се пробива. Но пък, тъй като сме едни малки общества, които правят всичко с душа и изпълняваме това нашето призвание, нашата мисия, мога да кажа, че така доста задушевно се събираме мои приятели танцори, правим разни проекти, спектакли танцови, нещо, което по-скоро така ни удовлетворява вътрешно и ни кара се, че сме пълноценни. Как сте? Благодаря, добре. Малко така покрай организацията се поизнервихме, ама ние сме си такива. Да, просто така сме свикнали всичко да минава през нас. Независимо, че има, нали, хора, които всеки отговаря за своя ресор. Но това ни държи под пара, да? Това ни държи под пара. Да. Емоцията е сигурно още по-голяма, да почувстваш всяко едно нещо. Еми да, обичаме да сме в епицентъра на събитията. И за новия албум да кажем Здравко, няколко думи, ако искаш. Кажи, Ката. Пътя към твоето сърце. Извинявай, Ката. Да. Всъщност ние промоцията на новите песни от албума я направихме на големини концерт в НДК. А сега, де-факто, правим по едно, да пием по една чаша вино с наши приятели, с меценати, с много журналисти и да отчетем факта, че вече албума е готов. А и в двата си варианта. Да го полеем на добър час, както да, се казва. Да, Ката, с две думи, браво, Ката. Пътя към кое сърце? На публиката, към въобще като цяло, към любовта, към кое сърце? Може би на вашите сърца? Пътя към всички хора, към които всички обичат. Хора, които имат сърце. По-скоро. Не правите една благородна инициатива, не искате цветя, сложили сте една кутия, за да събирате пари. Защо? Ами включихме се в тази благородна кауза, на сдружение кауза.
които събират средства. Те от 3 години, между другото, правят подобни кампании. И тази година събират средства за педиатрична линейка. И просто ни се видя много важно това нещо, тъй като педиатрична линейка се оказа, че в България въобще няма. А цветята са нещо, което умира на другия ден или след една седмица най-много. И защо да... Това просто чистата символика, нали, мъртвите цветя и живота, който се ражда. Тъй като в България няма и кувьози, всичко това не достига, а тези хора са се взели наистина с това благородно дело да събират средства, да подпомогнат болниците. И вместо да умират цветята, по-добре да помогнем за един щастлив нов живот. Микрофон, казахте, че ще има винилова плоча за първи път. Какво се случва? Важно е, че трябва... Тъй като се прави в чужбина, 3 месеца явно света е полудял по аналоговия звук и след 3 месеца ще ни е готова, тя се прави в чужбина. На есен. На есен ще я промотираме. И това ще бъде петата ни дългосвираща плоча, винилова. И освен това имаме някъде около 10 малки сингла, винили. Които са от началото на кариерата. И наредени не, но да, пазиме се ги. Даже сме се запазили от 4-те лонгплея, които имаме. Някъде около 10 бройки от вид имаме. За историята. Да. Вашето лично послание с този албум, свързан с душата, любовта, сърцето, с музиката. Ами личното ни послание е, че песните са много хубави. И нека да носят усмивка и радост на всеки, който ги слуша. Нека да се обичат. Нека да се обичаме. Просто да има повече обич, да има повече отворени сърца, за да е по-кратък пътя до тях. Нашето общество в момента има нужда от това. Трудно ли се успява? Вие сте от хората, които сте пример. Как през целия живот работите здраво на сцената, са хората ви обичат и създавате хубава музика. Към младите, които лесно се отказват, какво ще им кажете? Трудно ли? И каква е всъщност тайната на успеха? Много е трудно. За да има успех, всяка една професия, всяка една област от живота е трудно, ако искаш да постигнеш реални успехи. Така. Но не трябва да се отказват в никакъв случай, защото отказването е вид малодушие. А всеки, който обича тази професия, трябва да проявява невероятен стоицизъм в много ситуации, за да може да върват нещата. Актуалните събития са навсякъде по света, независимо дали са в България или, например, в Кан. Без фенове и почитатели на изкуството обаче всяко едно събитие се обезсмисля. Филмовият фестивал в Кан винаги събира почитателите на седмото изкуство, които денонощно пазят своите места пред фестивалната палата и червения килим. Години наред те събират автографи и правят снимки. Какво е за тях всяко едно събитие? Допълнителна работа, емоция или нещо друго? Какво е за вас филмовият фестивал? Как го усещате? Вижте, тази година откриването на фестивала започна добре. На първата премиера видяхме Чарли Стерон, Шон Пен. Това много ми хареса, но определено като цяло има слабо присъствие на актьори. Със сигурност е много трудно да присъстват всички, но е хубаво да виждаме повече актьори тук. Колко време прекарвате тук? И всеки ден ли? От сутрин до вечер всеки ден съм тук и си пазя място. Нали знаете как е? Събирате ли автографи? Имате ли много?
О, разбира се, водя си дневник с най-добрите автографи. Искате ли да ви покажа? Разбира се. Моята приятелка прави страхотни снимки. Ние работим в екип. Аз събирам автографи, а тя снима. Когато при нас дойдат актьорите, тя ги снима, а аз вземам автографите. Това е екипна работа. Няма друг начин. Ето, вижте ги. Това са автографите на... Sabine Azéma. Bon, j'ai Tony Marshall, la fille de Micheline Prel. Tony Marshall. Pour Nicole... Aïda Touhari, une comédienne française. Frédéric Bell. За вас лично, кой актьор е най-голямата звезда на 68-то издание на фестивала? О, много е трудно да се каже. Кейт Бланшет, разбира се. Кейт Бланшет, je pense. Щях да забравя и Дел Торо, а той никак не е зле. Има страхотно излъчване, много хубав мъж е. Тази година за първи път ли сте тук? О, не, от 25 години идвам тук на фестивала. О, леле! Направо съм си доаен. Тази година бих казал, че фестивала е средна работа. Имаше много силно присъствие на френското кино. Какво е за вас да сте тук, да правите снимки и да събирате автографи? Това е страст и добър повод за среща с приятели. Колко време прекарвате тук? Всеки ден съм тук по време на фестивала. За първи път ли идвате или всяка година присъствате? О, следващата година ще ми е 13-та подред. Но тук е много уморително. По цял ден стоите на шегата. Защо? Не бих казал. Ние нищо не правим, че да се уморим. Тази година разчитах на първия и финалния червен килим да видя повече звезди. Защото останалите ни бяха доста слаби. 2-3 пъти видяхме повече красиви тоалети и модели, отколкото актьори, и това е. Какво е за вас да сте тук и да правите снимки? Ние сме тук да се забавляваме. Виждаме известните и правим аматьорска фотография. Това е. Не ви ли е скучно? Не ви ли омръзна? О, не. Ние тук си правим слънчеви бани, забавляваме се, често се смеем. Какво да ни е? Всичко си имаме. Гледаме филми безплатно, пресата също ни я дават безплатно. Страхотно е. От колко време идвате тук? Повече от 30 години, но не всяка година. Коя звезда през годините ви е направила най-силно впечатление? Това определено е Джордж Клуни. Както и Брад Пит, и Анджелина Джоли, Пенелопе Круз и всички топ модели, които са красивите цветя на фестивала. От филмовия фестивал в Кан беше този коктейл. Къде ще бъде следващия, ще разберете неделя точно в 8 вечерта. А до тогава гледайте канал 3 и се забавлявайте!